Добър ден, колеги! Казвам се Никола Боянов и съм началник на гастроентерологичното отделение в Университетска болница Пълмед, както и асистент в Медицински симулационен тренировъчен център към Медицински университет Пловдив. Имам честта да ви демонстрирам някои ендоскопски техники, а днес именно ще демонстрирам ендоскопска полипектомия при колоноскопия на полип на кръче. Стартираме апликацията, въвеждаме ендоскопа. Първата ни задача е да открием полипа, след което ще се позиционираме правилно. Полипите биха могли да бъдат плоски и на кръчета най-често, като тези на кръчета, като нашия полип в случая, по принцип са по-лесни за отстраняване. Трябва да се опитаме да нагласим полипа на 6 часа, ако си представим, че екрана е часовник, защото това ни дава възможност да оперираме най-лесно, имайки предвид работния канал на ендоскопа. След което ще въведем полипектомична бримка през работния канал. Ще изберем полипектомична бримка, ще нагласим електрохирургичното устройство на смесен ток, около 50 вата. След което ще демонстрирам как точно се извършва залавянето на полипа и кои са важните аспекти. Най-лесно е, разбира се, ако успеем да нагласим полипа на 6 часа. Отвори. След като вече сме извели полипектомичната бримка на около 1 см в зрителното поле и я отворим, оттам нататък управлението се извършва чрез върха на ендоскопа, а не чрез преместване на полипектомичната бримка. Въвеждаме ендоскопа и чрез движение на големия малкия винт и ротация на ендоскопа позиционираме бримката така, че тя да захване главата на полипа, след което да приближим основата на бримката към кръчето, затвори, и приканваме асистента ни да затвори бримката. Най-добрият вариант е да се залови кръчето някъде в средата, не много ниско, което увеличава риска от перфорация, и не много високо, което увеличава риска от некомплетна полипектомия. Отдалечаваме задната част на полипектомичната бримка от лигавицата, не така, а в центъра на екрана, ето така. След което при стабилна позиция натискаме педала и изчакваме да се убедим в комплетната полипектомия. Първата ни задача е да погледнем кръчето на полипа, за да изключим усложнения от сорта на кръвоизливи и перфорации, и след като се убедим, че всичко е наред, втората задача е да заловим полипа и да го изведем за патоанатомична оценка. Изваждането на полипа става по същия начин, както залавянето му. Затвори за полипектомия, стиска. Отвори. Понякога може да е по-трудно, защото полипа вече не е захванат и е много подвижен. Затвори. Така. Можем да отдалечим полипа от зрителното поле, след като сме го захванали, за да може, извеждайки полипа, да продължаваме да осъществяваме ендоскопско наблюдение на остатъка от колона и ректума. С което нашата ендоскопска полипектомия успешно завършва. Благодарим за вниманието.